Здравейте отново! Този път ще се опитам да ви покажа още един плагин, свързано пак с Mix. Отиваме в последния канал Stereo Auto и Waves NX Stereo. С другото нямаме много работа. По-важно е това. Това е виртуален Mix Room. Ще се опитам да ви го обясня по-малко. Това ми го предложи човек от курса, който бях на миксинг. За хората, които работят повечето с слушалки или тези, които се опитват вкъщи да направят микс, това е идеалната програма според мен. Елементарна е. Първото, което трябва да знаем, трябва да въведем размерът на главата си. Значи избираме сантиметри. Първото е, взимаме едно метро, фащаме от челото, го прекарваме през ушите и отзаде. Размера на цялата глава. При мен е излезнало 58,0. А второто, от задната страна, от едното до другото ухо. Само задната страна. При мен е било 29,0. После може да си го запаметите тук. Аз съм го запаметил. И като влезна, направо си го избира. Другото, това е моно, по принцип. И на стерео. Нали, да сравнявате как звучи. И това 100%, 180 подобно на стерео. Това моно. Връщаме го назад. А това колоните се въртят, от която страна искате да чуете. В момента не съм го пуснал. Или по този начин. Тук целта е само да чуете звукът от този симулатор на миксова стая, така да го кажа. Общо взето беше това. Следващото видео мисля да го направя за сонар, което пак тук се добавя. И изглежда нещо такова. За хората, които миксират с слушалки, тези двете неща според мен винаги трябва да ги има. Беше ми приятно отново. Довиждане до следващото видео.